Ало. Здравейте. Да? Ключарски слуис. Да, разбира се. Да. Какъв е проблема при вас? Добре. Къде се намирате? Да. Няма никакъв проблем, да. Добре, значи ще пратя наш човек. 20 лева посещението на ключарски услуги, като дойде колегата на място, ще ви каже какво се е получило, за колко време ще отстрани повредата, колко ще струва и ще бъде при вас до 20-30 минутки да ви помогне. Да, разбира се. Добре. Точен адрес? Да. Добре, записвам го. Значи при вас ще дойде Огнян Георгиев. Да знаете, нали, ще се легитимира, нали, пред вас с карта. Така. Добре. Лек ден ви пожелавам. Чао.